Малко повече информация за метатарзалгията. Здравейте, аз съм доктор Йовко Гюров и съм ортопед. Днес ще ви разясня какво е това нещо, наречено метатарзалгия. Когато имаме болка с изтръпване в областта на ходилото и най-вече в възглавничките на пръстите на ходилото и изтръпване към самите пръсти, се нарича метатарзалгия. Мястото, което заемат пръстите и възглавничките, са част от ходилото, която се нарича предна част на ходилото, и зад тях се намират метатарзалните кости, и затова болестта в тази средно предна част се нарича метатарзалгия. Причината най-често е спадане на напрешния свод, което може да се коригира с носене на определен вид стелки с определени корекции. А причината за метатарзалгията е, че когато е спаднал напречния свод, нервчетата, ако това е едно нервче, то може да се притиска между две съседни стави, които са в основата на пръстите, и когато тези ставички притискат нервчето, то изпитва затруднено кръвоснабдяване и съответно причинява изтръпване. Това е метатарзалгията.